here, go get the money. So I go get it. Hate means I do something right. So I'ma let him. Yeah, I'ma let him, yeah, yeah. Yeah, I'ma let him. I hit the nail on the head, yeah. Зад мен стои следващият ни проект. Той и в преносния, и в буквалния смисъл на думата е голям. Това не е самоделка. Това е Volkswagen Grand Калифорния. На прост език, кемпер. Дволитров, турбодизел. Една хубава къща. Толкова дълъг, че той просто физически не може да се събере на диностенда. Голям като задача и голям и физически. Вятърът е 150 конски сили. Буквално в халето влиза на ето толкова, на 2 см, да сме на кантар, да се удари в тавана. И въртящия момент би трябвало да е пораснал от 340 заводски ньютонметра, би трябвало да е 410. 15. Тук имахме друг интересен проблем, понеже няма място много, което трябва да заемаме. За да постигнем изключително ниски частоти, всъщност няма субвуфър. Предизвикателството наистина е доста сериозно, за това нещо се крие много труд, наистина. Резултатът наистина според нас е перфектен.